Как се занулява сервизен интервал на Sprinter 515? Давате на контакт. Задържате нулата за около 30 секунди. След този сигнал пускаме нулата, натискаме няколко пъти M, докато стигнем до Reset 31. Така, задържаме отново 0 и още един път натискаме, за да потвърдим. Изписва Done. Гасим и проверяваме какво сме направили. Да, сервизният интервал е занулен.